Александра Феодорова е носителка на титлата Мисис България 2013. Преди 13 години си прави татуировка, която сега иска да премахне. Имала съм много случаи, когато е трябвало да я крия, да я правят на някакви места, на които не би била толкова видна и биха могли да я прикрият при нужда, или просто да я правят с перманентни бои, които да изчезнат след време. Това е просто. И да мислят много, особено по-малките. Мястото на татуировката първо се изстудява, после специален лазер атакува повърхностния слой на кожата. Има неприятно усещане, но в никакъв случай не мога да кажа, че е някаква болка сериозна. Да се атакува пигмента до такава степен, че той да бъде раздробен на много ситни частици, да кажем от захар на кристал, го превръщаме в пудра захар. Александра е една от многото, които искат да премахнат татуировката си, твърди специалистът по лазерна терапия. Не я харесват вече или дори им пречи да започнат работа. Момче дойде с сълзичка тук нарисувана, искаше в една верига супермаркети да започне работа, не са му разрешили. Премахването струва малко повече от правенето на татуировка и отнема доста време. Човек трябва да е подготвен с време между 8 месеца и година, независимо колко е голям татус. При подобен проблем задължително търсете помощ от специалист, иначе рискувате здравето си. За BTV новините Борислав Лазаров.